на тези хора, които са ми писали, са предлагали услугите, даже бяха ми направили и пакет услуга. Гледам, че в Instagram няма толкова, кой знае каква аудитория, обаче те обясняват как ако следваме техните правила, ние ще получим, да кажем, 100 000 последователя. Добре, да им вярваме ли аджуба на тези хора или не? Значи, давам ти прекрасния пример. В момента имам точно 14 или 15 хиляди последователи в Instagram. Да. Преди месец и половина, знаеш колко имах? 3 хиляди. И последните 3 години съм развил профили на бизнеси с по 100-200 хиляди последователи, съм им развил профил от нулата, без дори моят профил да е развит. И защо ми се доверяха? Защото показвам резултати. Но точно твоето притеснение, което ми казваш, аз виждах, че някои хора така, нали, стоят и ме гледат, казваш, дали ти ще ми ги развиш нещата, ама твоя бранд дори не е развит. И затова се хванах и за месец и половина от 3000 се дигнах на 14 000 в Instagram. Нали? Но аз и отпреди това имах знанията, така че не е по-скоро до този крайния резултат да видиш моя профил. Ето, преди как съм развил брандове с по 40-50 хиляди последователи, аз съм имал 3.